Взехме кола за 200 евро и днес ще видим дали ще оцелее. Ще правим от 0 до 100, ще пробваме дрифт и накрая ще я мъчим до край. И между другото имаме giveaway, така че гледай до края. Какво става, хора? Днеска след един малко по-различен и по-интересен клип, който няма да е свързан с нашите проекти. Вече имаме една джаджа, с която снимаме тук един гимбъл на DJI, за да подобрим качеството на клиповете. Значи сега отиваме да вземем една интересна количка от Добрич. Да, доста интересна, с която ще има доста интересни и екстремни кадри, които ще видите в този клип. Приятно гледане и сега преобличаме се и тръгваме за Добрич. И ще се видим там. Къде зраи на камерата? Здрасти! Най-сериозната пътна помощ. И най-сериозната машина. Вече сме в камиончето, тръгваме за Добрич, ще се видим там. Помахай, Павка. Въпросът е дали се качи задната. И натваряхме бързото поленце, Павка светни да видят хората. Колко се вижда дял? Вижда се то. И вече тръгваме към Варна. В пътната сме и вече ще се видим, като възстановяваме инсталацията. Поне се оказа, че колата има газов инжекцион. И не можем да я запалим без газовия компютър, но ще го правим. В гаем гараж всичко стане. Пристигнахме, обаче трябва да направим един лек ремонт. Малко тунинг и след малко се включваме от едно доста интересно разтоварване. Давай, старт! Значи хора, ако не си виждали експресно разтоварване, сега е на 3. Чакай. 3, 2, 1, старт! Кава, как беше разтоварване? Много добре! Чакай да се... Павка, дай да качи пак! Павка, до сега има ли с толкова с бързо разтоварване? Такова бързо нямам. Никога. Симъм! Не стъкли го. Карай му така на кой, чекай. Заселя, дай сега на втора. Свири му, дай. Нещо падна! Ебать, джамачна. Как би заби колето ударвала? Взима ли го е? Как би да не знам? Сега майко как ще тръгне. О, шет! Трябва да ти кажа как е. Така малко технически проблеми. Отстраняваме и продължаваме. Още малко камера. Дай! Дай на мене! И вече сме на нашата тестова площадка.
пътя. Сега ще направим няколко бързи теста. Единият тест ще е от другата страна на тази поляна. Това е поляната. И ще пробваме и сега нека да се качваме. Да вкали багажника. Има и малко щит тук. В багажника има малко тухлица. Да могат да тежат на задните гуми да Трябва да направим малко. Малко ще я постегнем. Да може да изтезаваме още. Да, още малко и колегата да изтезава И да я блокираме. Да. Очаквайте блокирането. И сега тръгваме. Малко ни буксува за едно тяло. Тук малко е опасно. Чай, тук ще намалим малко. Се хвърлим. Дрънка хидравликата. Дигнем ли 100? Сега дай малко стана. Дигна ли ги? Намалей!喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうリジナル VIP Many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above, cause you can't get in. Сега ред да пуснем малко и оператора да разцепи поленцето. Оператора да оставиш на колегата малко. Благодаря ви, че гледахте и този клип. За съжаление нашето пълно ни издържа, но не можахме да заснемем кадрите от тоталното измъчване, за което много съжалявам. След няколко каскади, един скъсан електропастир, колата стегна. Направо изгуби токове на свещи, не иска да запали, и я хвърляме на вторични и вземем следващата, за която ще има съвсем скоро клип. Също така следете канала, за да гледате нашия следващ клип с нашата бюджетна дрифтачка, по която доста сме напреднали и ще ви покажем апдейт по цялата кола. За giveaway, който трябваше да направим на 200 на 300 абоната, поне вече сме 300 абоната, за което много ви благодаря наистина, че гледате нашите клипове и хареса нашето държане. За 200 и 300 абоната ще направим giveaway на един път, ще изтегля двама победители, на които ще подарим една тениска на нашия канал, която може да се избере от нашата инстаграм страница KM Garage. И отново благодаря, че гледате нашия канал. Не забравяйте да се абонирате, да харесате този клип и да коментирате за giveaway. Виждаме се!